Уважаеми дами и господа, случайно ако съм вкъщи и излязъл мой глас някъде, ще те намеря, че не си носи отговорност за телевизора, смарт телефона, таблета, компютъра и разликата с контакта и с щепца. Което означава, ти си виновен, не аз, или вие сте виновни за това, не аз, така че аз си носи отговорност за себе си, като записа 10 години, 10 години, не е проблем. Те сигурно производителите правят честване 10 години на български език за българския пазар или стана някаква грешка, пък що пък да не е хубава идея, ама да е съгласие относно комисия за потребителите. Спокойно, аз от това нещо няма спечеля нищо. Но допълнително какво ще кажа, относно винаги да говорите за някакви жени и мъже и да пада либидото на мъжете и на жените, означава, че ви трябва противопоказно да убиете себе си, плаващо относно личното си щастие в мозъка ви да ви по-добре. Това, което мога ви кажа, допълнително, аз ще нямам един приятел. Томсън е мой приятел. Най-добре ми приятел Том, защото съм казал, че ще го убия. Това е компютърна програма, софтуер. Аз хора не съм, един човек не съм убил, защото имам друг тип методи. Това е. И Антони, него ще го убия също. Софтуерната ми програма, приятели, него ще го отрепя. Майтапа си, всичко добро.